И сега ще целим този беден руснак с водни балони. Ето един, два и третия балон. И да. И айде давайте ви видиме дали ще оцелите. Десетката! Сърцето, айде, давайте! О, това заболя! Бърде! Това звука накрая. И това мина успешно. Сърцета. Целият е мокър. То още малко ще да ревне, аз затова не исках да Няма се. Просто бях направил така. Да, бъдеш направи така. Не можеш! Не можеш! И успешно мина това предизвикателство. Не предизвикателство. По своя воля той искаше... По своя воля той искаше да го оцелиме. Просто така искаше. И да. И айде... Чао! Абонирайте се за още.